Как постигнахте тази чутолна победа срещу тези тинейджери? Средна възраст 8 години. 8. Избягали от клас, за да играят с отбора на Авеню. Те легенди. Снима ли това? Снима ли задните ножици? Да, бе, късно дойдох. Ето го. Да пуснем СМС. Най-добрия предител. Пиш вино, пиш лема. Не съм песимист, ама... Тя нашата ми се изпълнява. Не знам, а видях някаква такова... Да каже утре кога пак да дойдем. Два кашона суиски да се отварят в багажници си на колите на другия отбор. Няма да лягаме, да. Ами ще пием все, Маси, водки ще пием. Жоро, къде остана Жоро? Дай ми това, водата от това, турбичката. Как 9 часа, бе? С турбичката. Жоро, дай ни. Днеска събота, нали? Как? Не мога да броя до толкова.